Добър ден, уважаеми зрители на Национална телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Райчевски с предаването Прокудени от Бащин край. Постоянна тема на нашето предаване е отнетото българско землище и съдбата на стотиците хиляди български бижанци, които са били принудени на сила да напуснат своите родни места и след това те и техните потомци десетилетия наред да страдат в тежката бижанска орис началото на всяко наше предаване, уважаеми зрители, ние напомним за отнетото българско землище. Ще го направим и днес, за да се помни от всички ни и най-вече от младите хора на България. Започваме разказите много често с, с, с Северна Добруджа или Златна Добруджа, както наричаме тази плодородна земя. Дулката на Спрухова България е позната ни от учени, учебниците като ученици. Минаваме на запад по Влашката земя, Пресичаме Дунава на юг, през река Българска Морава от Йоми, още по-на запад, през... чак в албанските планини, където са гораните. В разказите на потомците на беженците, с които ние разговаряме, много често става дума за българите от Варгарска Македония, за тяхните борби за национално освобождение, за българите от Егейска Македония, за българите от Западна Тракия или Беломорето, както ние така обикновено наричаме тази южно- тракийска земя. Особено любима и скъпа не само на всички българи, но най-вече на родопчаните. В а, източна тракия разказите ни са за Источна тракия. Нашите разкази са най-тъжни, най-горесни, защото там бе проведено през 1913 година класически пример на геноцид. Нашите сънародници, тракийските българи, бяха изгонени с огън и меч от тези места. За съскитът не мили недраги, десетилетия наред, както казахме, из умалена България, а други пръснати в още по-далечни краища на света. Разбира се, една година след това от Царя и от Мала Азия са изгонени българите, останали там, надявайки се, че ще ги няма да бъдат прокудени, но една година по-късно, както казахме, 14-та година, те са заставени също да напускат дом, роден дом, и имот, и имущество и да се изселват. Заселени са в Беломорието, Западна Тракия, която тогава е още в българските предели, но само няколко години по-късно по силата на Несправедливия Ньойски договор, те отново трябва да стават изгладници. Отново да напускат своите родни места. Тъжна българска трагедия. Съдбата на целия български народ е билязана с тези мъчителни събития, те драматични събития и почти няма българско семейство, български род, който да носи себе си потомци от една от тези бежански вълни или да не е свързан с борбите за национално освобождение на българите, останали извън българските граници или пък с преживели тази тежка съдба на беженството. Днешното ни предаване ще е насочено върху един, концентрирано върху един изключително заслужил за освобождението на българите в Македония род, Венедиковия род, свързан не само с съдбата на македонските българи като биженци, като възстание, но и като борби за възвръщане, като борби национални освободителни борби за възстановяване на несправедливостта след Берлинския мирен договор, а по-късно след Букурешкия, а още по-късно и след Ньойския. Достойни българи, родени от този род, в различни в своето попръще като професии и занятие. Мнозина, разбира се, поради съдбата, ангажирали се да служат като военни, офицери, висши офицери, участвали във войните за освобождение и обединение, други като историци, четвърти като хуманисти, изследователи, стопановеди, дори и някои търговци. Но всички с грижа за изграждане на една свободна, модерна България, за освобождение на българите по чужда враз, за една просперираща българска държава. Поканял съм отец Покровски, добър ден, представител добър ден. на този достоен Венедиков род, който, с който ще поговорим и ще засегнем само много малка част от него, малка част, не защото желаем малко да се говори, понеже има толкова много да се разказва, тъй колкото времето ни позволява, но се надявам, че с него ще имаме възможност този разказ да го продължим и в други други предаване, защото личностите, за които трябва да говорим, които трябва да останат паметни в българската история, не само с това, което са направили записали с книгите, които са издали, но и, но и това, ние като техни потомци сме длъжни да направим за увековечаване на паметни и най-вече за тяхното дело. Преди това искам да припомня, преди да започнем нашия разговор от Еспокровски, искам да напомня само нещо, че в предишното си предаване казахме, че не сме нашето предаването ни прокудени от Башен Грай към национална телевизия СКАТ е медиан партньор на националната инициатива за връщане към родния край, която ще поддържаме постоянно, ще ви информираме и в бъдеще за прояви и идеи, които имат да, да, да съществяват. Това, което искам днес да спомена, да обява конкурса, да съобща за конкурса, който е обявен, за написване есе или разказ от ученици. И това е много важно. От ученици, младите хора, които са основна цел така на нашето предаване, да бъдат възпитани в този дух, да не помнят историята на своите предци и да не забравят тяхната съдба. Ученици от 1 до 11 клас, есе или разказ, на тема за връщане към корените, защото искаме този спомен да бъде, да се ойковичи, да го предадат на своите поколения, да запишат рядка или есе, не голям по обем, на машина или електронно, с срок до 31 март и да го изпратят, ще ви съобщам последствия и адреса, но главно чрез организатора госпожа Божана Богданова, която провежда и тази година 11-та национална инициатива, 11-я събор на беженците от Мала Азия, Тракия, Източна и Западна Тракия. Този път ще бъде тази национална инициатива, проявата ще бъде в Ивайлоград. За това ще стане дума в другите предавания. Сега само посещам младите хора, учениците, които искат... Имат близки роднини, потомци на беженци и имат могат да ги разпитат или да намерят някой стар документ, да се подготвят, да напишат едно есе от няколко странички, което ще бъде оценено, ще получат съответната грамота и разбира се, голямата награда за отличените. А сега минаваме към темата. Още веднъж от Покровски, благодаря ви, че се отзовахте, защото ние е убеждение убеждение, че за тези големи българи, за тези големи родове, най-добре могат да говорят потомците и нека те да дадат пример. Аз в някои отношения съм малко дори така изненадан, че много често се случва тези хора са скромни в тяхните потомци. Имал съм предвид, имал съм повод да разговарям с потомци на други родолюбиви българи, известни като воеводи, като генерали, като участници в войните. Някак се притеснявали от скромност или какво може би възпитани по този начин, но ние не от нескромност, а от това, че сме длъжни да го предадем това, което знаем на поколенията, трябва да го направим. Сега, защо сме се спряли? Започваме с историята на този род. Първо, това е традиция. Село Баня, Разлушко, не случайно, аз ще кажа само две труди ми, вече ще предам на вас да представите рода. Защо село Баня, Разлушко, изведнъж откъде? идва тази сила, да пръкне този род. Ами това са село Баня остава след Берлинския конгрес в пределите на Османската империя. От, от всички тези българи, които са останали по долината на Крест, на Ерадошко и в цяла Македония, изненадани от това, че Берлинския конгрес ги отделя, убила надеждата им за Сан-Стефанска България, за свободна България, Веднага още те са едни от първите, които възстават. И всъщност това е едно от първото българско възстание, така наречено крестненско разложко. Веднага след Берлинския конгрес. Пишат първо писма до великите сили, пишат до императора, че не са съгласни, протестират, но за засъж... и когато виждат, че това не дава резултат, посягат, поемат към оръжието си. Посягат към оръжието. Много българи, включително от Софийско, от цяла България, се отзовават и отиват да помогнат на своите събратия. При разгрома на възстанието, голяма част, това е една първата беженска вълна, която тръгва към България. И не случайно в София, Софийско, по-голямата част от беженците са от Македония. И това е една от първите, която тръгва точно тъкмо от раз, Разлъжко и от, след това първо, първо възстание. Така че вашия родственик, родоначалника е създал своето семейство именно в Бане, се преселва в София. Токолкото знам, това е моята информация, като Луй, който познава представители на този род по друг повод. Аз познавам историка, траколога Иван Винедик, който има възможност да общувам с него, като правяхме на времето проучване по Странжа Сакар. До тук, за да спестим времето, ще предам на вас думата от Тес Покровски. Да представите първо родоначалника рода и по ваша преценка, оне да изборим поне час от оне за достойни българи от труда Дико. Благодаря, господин Речевски, и благодаря за поканата в многоважаемата от мен национална телевизия скат за възможността да представя моя род, чието издънка съм аз, защото моя род дълги години беше забравен поради стечение на политически обстоятелства поради наличието на атеистичната система. И аз винаги съм радел по почина на полските демократи и непрекъснато акламирам да бъде създаден Комитет за народна памет. На полски го наричат Памяч народове го. Такъв комитет те направиха събраха и продължават да събират архивни материали, доказателствен материал а, за своята история, защото знаем, че често пъти историята се изопачава. Аз бих искал а, да разкажа съвсем накратко за моя род Венедиков, от който произхождам по майка. А, рода Венедикови произхожда от Голия на Баня Разложко, където за основател се счита Ради или Раде Бояджията, роден в средата на 17 век, който със своето семейство пристига от любов към Мелнишко, но други източници сочат, че те идват от село близо до Охрид на границата с Албания те се занимавали с търговия и големия Венедиков род е, има няколко фамилии, които са свързани. Това са Цеклеови, Пенини и рода Страшимирови, от който произхожда и писателя Антон Страшимиров и неговия брат. От Алекса произхожда и родът Штереви от Добрич. Родът Венедикови се счита по майчина линия, че има а, родствена връзка с последния цар Иван Шишман. А, част от а, а, рода живее и пребивава в Голиена баня. Или в баня Разложко тогава, когато Разлог има друго име, Мехомия. И сина на Раде, Чорбаджи Стойко, заедно с неговите синове Йован, Никола, дъщерята Радона и Костадин, построява църквата през 1835 година, защото тя е опожарена и опустошена. Синът на Стойко Йован Венедиков, е търговец на добитък чак във Венеция, от произхожда и Венедиковия род, за разлика от бечките, виянските търговци, тук е уподобено името от паричния, паричната единица, която е била Венедици и се прехвърля върху рода Венедикови. Един от синовете на Йован, Тимотей Иванов Венедиков е роден през 1836 г. в Баня и той има седем сина и три дъщери. Димитър, полковник от алтилерията, Йордан, генерал, Никола, Георги, Владимир, Боян, Иван, Краяна, Атанасова Екатерина, Зазари и Кица Венедикова. Именно Никола Венедиков е моя прадядо, който 40 дни е наблюдавал злодеянията на Ибишага на бахчата между Голина Баня и Банско. Този Ибишага е издевателство на моми и невести над местните селяни. И дядо ми го е дебнал 40 дни на бахчата, след което го убива в колибата с тилето на мотиката, но взема съндъчето с жълтиците и ги хвърля в река Глазне, за да не кажат хората, че той е убил човек за пари. Отива в къщи, в баня и казва на баща си Текио я свърши работата. Какво бе направи бе коле? Казва спасих Цялото мехомиско корито отиби шага. През нощта с белото конче отива в Якоруда и същата нощ минава границата, която е Гранчар Бараково. И именно този род е отделен от България, а там е най-прекият път за българско. Минава границата на Гранчар и се установява в Самоков, където стои три години, защото е издадена смъртна присъда. И след три години се връща, за да вземе своята годеница, моята пребаба Янка, от която ще се родят в най-млади и последният четник от четата на Явров, Георги Николов Венедиков, който отива на 20 години в четата и заедно с бащата на поета Йонко Въпцаров и други четници превземат а, град Кавала по време на а, Балканската война през 1912 година. Народа е казал, че крушта не пада по-далече от дървото, така че сина, верен на идеите на баща си, отива в четата и участва в освобождаването на кавала, като че четници обличат военни униформи и казват на валията на кавала, че Българската армия по на града, че трябва а, всъщност, да се практи. Те предадат... са само четници. Те не са още излъгват... Те, Излагват... те, те камера, а... обличат българска униформа, взета от генерал Тодоров а... и блафират като казват, че войска. Са войска, дошла че, че града е окупиран и по този начин вземат властта, вземат ключовете, свалят знамето, но един от... И, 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 когато идва войската, вече града е, е освободен. Града е освободен. Но има друго нещо, че един от английските консули разбира, че няма войска по свой пътища и а, те го заставят, изолират го, за да може да осъществи. Емето ни, усъщи... ни, ни тук, защо започнахме разказа и предлагам във втората половина на нашето предаване, сега след новините, да продължим за този четник и за другите двама генерали, които всъщност пък имат изключителен принос в. Войните за обединение. Уважаеми зрители, след новините ще продължим предаването си. И уважаеми зрители, продължаваме нашето предаване с Отец Покровски за Венедюковия род. В момента тъкмо искаме да развием темата за участник от него, на неговия род, представител от неговия род в четата на Яворов. Ето е чатата. На снимката сега ще увеличите, ще я видим. Пък ви ще разкажете ще за епизода. Ще да. покажа. Ето, това е четата. Кой от тях е? Яро... Яворов в войводът е в средата на четата, а... А... а втория от дясно наляво с каскета е Войчо Георги Николов Венедиков, най младият четник. най младият четник, да, така. Да. И да обобщим как превземаха Кавала, може би. Повторете го, за да продължим. Да, превземат Кавала, че четници преоблечени във военни униформи, като казват на валията, че е, градът окупиран, е окупиран от българска войска. Българска. Българска войска. И там се намесва английския консул, те го неутрализират, вземат той, ключовете... Той иска свар... да направи, той иска да опровергае. Той иска да опровергае, тъй като имал агенти и свои наблюдения, да, те... че Що... войската е много далеч и че няма окупация. Щото защитава турската... Защото защитава Турската империя. Защото защитава естествено Турската империя. Uh... Интересното е, че uh... при завръщането от Кавала. Яворов е трябвало да мине все пак през границата на Бараково и вучу ми го прекарва с файтона, но е, понеже там има стража, той го завива с е, ения морлуци и одяла и казва на страждата, че кара родилка за, е, майчин, дом. за майчин дом. Така прекарва войводата е, до София, защото той е бърза. Отчетата е разформирована. Но о, искам да кажа за другата част от рода, която също така е дала а, своя дан и за построяването на църкви, и за създаването на музеи, и за разкриването на археологически паметници. А, един от а, нашите родственици, а, Христо Иванов Венедиков, е кмет на баня а, и активен участник в Национално освободително движение, един от неговите ръководители в разложкия край. Тук трябва да кажа, че а, веднага след освобождението има Баненска буна, при, а, която е а, потушена, но а, там участват първенците заедно с моя род които са се противопоставили на турската власт. И те продължават да се противопоставят до освобождението на разлог на Мехомия в по-късния период. Другия от нашите родственици е Константин Христо Венедиков, военен деец, генерал, син на Христо Венедиков, който учи педагогическото училище Белограчик, участва в Сърбско-българската войска през 1885 година, като доброволец в ученически батальон. Завършва военното училище в София, с чин подпоручик от артилерията, постъпва на редовна военна служба. Участва във войните 12-18 година, командире на 11-ти артилерийски полк, награден е с орден за храброст. Uh, другия брат Йордан uh, Тимотеев Венедиков, генерал-майор, историк и публицист, е роден през 1871 г. в Баня. Брат е на военния дес Димитър Тимотеев Венедиков и баща на учения археолог и историк Иван Венедиков. Между другото, Иван Венедиков uh, 28-ма година участва в uh, комисията по издирване гроба на Христо Ботев. А 41 до 44 година активно участва в създаването на музея в Скопие. И аз винаги, когато отида в църквата си спазва в Скопие, изпитвам огромна мъка и състрадание, защото четата на Яворов, която е изложена в снимков материал в музея на църквата Свети Спас, където са костите на Гоци Делчев, Винаги изпитвам огромна мъка и съжаление, че тези кости не са на българска територия, са предадени там и стоят в да. саркофага на двора. А... Много може да се говори за генерал Йордан, Йордан Венедиков, Венедиков да. който Завършва военно училище, след това завършва военна академия в Торино. Той е активен дец на ВМРО, подобно на генерал Александър Протогеров и поручих Борис Сарафов, полковник Борис Дрангови и други, които са войводи на чети в Македония. Йордан Венедиков служи в българската армия и е един от ръководителите на Елинеско-преображенското възстание през 903 година. През 908 Йордан Венедиков, както казах, завършва военната академия Торино в Италия и взема участие в двете балкански войни като командир на ескадрон, а през Първата световна война и командир на кавалерийски полк. Генерал Венедиков участва последователно във войните от 12-та до 18-та година и тъй като обича много войниците, в знак на благодарност те му подаряват пръстен с подкова, който носи досетните си дни. Той е назначен и за началник нащава на на 4-та преславска дивизия. В края на войната е командир на 1 бригада на Беломорската отбрана. През 19-та година излиза в запас и се отдава на журналистическа и военно-научна работа. За големите му заслуги през 36-та година ми му е присвоено званието генерал-майор. Той има няколко книги. Yeah. Йордан Винедюков има няколко книги. Тази, която вие донесохте, е войните за обединението на българите през е... как е записано, точно през 12 век. Вижте колко ранна, почти средновековна история. Но той има книги и за доброволците в Сръбско-Българската война. Не случайно споменах един, един добро, представител в доброволческите отряди. Има книга за, Балкан, за войните за обединение на Балкан, двете балкански войни. Въобще е изключително популярен в българската историография с войните за объединението на българите. То и то е от първите, първите сериозни издания, някои от тях почти мемоарни и са в а, библиографска рядкост. Може би е редно, когато говорим за опазване на памета и за популяризирането на заслугите на тези заслужили личности, и въобще не само на тези, на всички, а, да стане дума, че тези негови книги трябва да потърпат вероятно някакво ново издание, защото те са библиографска рядкост, много трудно достъпни. Знаем, че бяха пренебрегвани, както и самите личности. Така че исках това, тази бележка да направя. Освен като генерал, военачалник с, с бойни заслуги, той има изключително заслуги и за българската историография и по-точно за българската военна история. Той е заместник и председател на Военно-историческата комисия при Министерство на войната, член е на редакционната колегия на Вестник Воля изписание Българска военна мисъл един от редакторите на Вестник Независимост и на Военни Известия. С, в с авторство с Петър Дарвингов издава следните книги: Буквар за възрастни хора, Читанка за възрастни хора, Нарувоучение за възрастни хора. Издава история на Сръбско-Българската война, история на възстанието Батак, Батак. история на доброволците от Сръбско-Българската война. А, война история на 24-ти пехотен черноморски... Т това се чудех. Исках да ви запитам. Защото аз съм, познавам тази книга като изключително богат и невероятно сполушлива история на, на един полк, което е история, може би, на българската бойна слава, на 24-ти черноморски. Полк. И на нейно величество, царица Елеонора да, да. Пол, балказската... от Бургас Родом и това е бургаския полк, главно. Да, и да, се... да, Тя е толкова рядко е, е, запазена и опазена е, от всеки, който притежава екземпляр от нея. то е все пак от Македония. Този интерес към черноморския полк, това ме беше интересно. Защото имам... всеки полк би трябвало да има и има такава история, но не така добре е, завършена, оформена, както е тази, която е направил той. Тя е близо негов, 500 негов, страници. Да, тя е 500 страници. Неговият е интерес, е, македонски българен, към е, Черноморието, към българите в е, Бургарския край. Но там пък също по една трета са бижданци от Македония. И това не е случайно. Като в съобхватно той описва е, е, Балканската, Междусъюзническата, Европейските... И Първата, стовна война. Да. да. През 1947 година генерала посещава баня и тогава има все още живи е, така да се каже баня ли и е, разговаря е, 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 с тях пак с наши родственици останали там и той продължава е, æ, своята истерография като започва да записва е, спомените е, за това, което се е случило на територията на е, Голия на баня или баня разложко. Искам да кажа за неговите синове. синове тримата му сина и му сина. Петко Венедиков, патриарха патриарха Нека на... Нека подръщай е малко да я снеме така книгата да, да се види. Патриарха на вечното право. Вечното право, да. Професор по право в Софийския университет, уволнен 50-те години като неблагонадежден, и след това принуден да се пенсионира и става адвокат. Той е бил и ректор, декан на, на факултета. Бил е декан на 36 години на, на, факултета, на факултета, да. Достатъчно, да, свалите. Да. Изключително популярен в след да, Другия син на генерал Венедиков а, е Иван Венедиков, който е историк. Също. И а, за който казах, че участва в комисията по издирване гроба на Христо Ботев и създаването на а, български музей в Скопие. Можете? Тяхният национален музей е създаден, създаден от, от... като филиал на, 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 на Точно От Венедиков така. и още няколко други и... български историци. Другия брат е Димитър Венедиков, който също е учен. И имат сестра Бисера Герасимова, която е женена за също учен Герасимов. Uh, рода е всеобхватен, защото има и други офицери и генерали от uh, това поколение, но просто няма времето ни да стигне, защото. Uh, това, което е най-важно да не изпуснем, пък аз ще ви задам да, по въпрос. Да. Кажете каквото сте. Uh, искам да кажа, че um, рода се разделя на две поради границата uh, Гранчар. И голяма част от е, тези будни българи от Венедиковия род се преселват в Самоков и в София. И не напразно е, потомците, предците на Венедиковия род създават първата сапунена фабрика е, за сапуни свещи в е, Самоков. И най-напред са започнали да живеят след освобождението в Турския Конак. Затова често пъти професор Ангел Венедиков се шегуваше, че те са живели в турския конак, защото не са имали друго жилище. И като бежанци. Като бежанци, да. А, а има ли останали от рода в, извън сега, в република Северна Македония да живеят или в Гърция? В другите части, която извън България, от рода останали ли или всички са дошли в България като бежанци? Всички са дошли в България и има родственици, на много места. Има родственици оставени, където има опалченец в Сапарево баня, има в Усоица наследници, наслед, наслед, наследници на Веднедиковия род, има в Варна и в други градове, но за съжаление аз 80-те години... Когато бях за първ път студент направих едно голямо родословно дърво, и то е в оригинал тук на един голям лист. Мяко може да го покажа. ако. Мягко... Мога да го покажа, но от него нищо няма да се разбере, защото е много голям. Ми ще го дигнем. Тъй така и... ще го дигна, да. Не. И а... ето това. Може е... би като пример за тези. Да, аз ще го това е. Така ще го миниш отгоре да. надолу. Това е големия. Е така. Това са мои е, бележки като студент. Бяха живи все още Надолу. голяма част от Венедиковия род. И надявам се да ами, мога да, да актуализирам... Вашето дело нека послужи за пример. Да. Ами, понеже имаме няколко минути още. Ако искате още една от личностите да представите, да. най-важно е да ни пропуснем а... и, по и, по и после ще отмоля така и с ново обращение към младите хора за опазването на паметта. Ви като духовен човек, може би, ще им кажете по-добре това послание, колкото аз. Бих искал само а, да спомена синовете на Петко Венедиков, а, член, кореспондент, професор, доктор на а, науките, ангел, Венедиков. А, който а, беше а, завършил геодезия и е специализирал математическа статистика. А, през 60-та година постъпва на работа в секция Земен магнетизъм и гравитометрия на новооснования геофизичен институт на БАН. От 2004 работи в Централната лаборатория по виша геодезия. Работеше е, последни времена до смъртта си в Испания. Той е известен на геодезическата колегия, именно с научните си изследвания, изчислителни програми на параметрите на приливните деформации на Земята, на земните приливи, дължащи се на гравитационните сили на Слънцето така, като и на Луната. Обобщавайки, мога да кажем, че този род е дал на македонски българи достоен род, е дал редица родолюбиви свои чада с заслуги за българската история, за освобождението на българите, за стопанското развитие, виждаме и стопановеди, виждаме в областта на науката. Надяваме се, че потомците ще продължат тази традиция. Няколко думи, така лично моя мълба към нашите зрители, към младите хора, които нагледат, защото а, те не познават тази история или слабо я познават. А, сега имат различни влияния от много места. Някакво послание към тях защо трябва да обичат труда си, защо трябва да обичат земята си и как трябва да следват примера на предците си, защо е полезно това? С какво ще им помогне това? Както в Светото писание, в книгата на книгите в Светата Библия са написани родовете от Алфа до Омега, от началото до края, и благодарение на тези родове, ние знаем раждането на Исуса Христа, нашия Бог, така всеки благочестив християнин, всеки българин, трябва да знае родословното дърво, откъде идва, какво е извършил неговия род, какво е постигнал. Трябва да ви кажа, че няма българско село, няма български град, в който да няма българска издънка, с която ние българите да се гордеем. Историята ни е препълнена с примери. Та нямахме ли духовници, та нямахме ли висши духовници, та нямахме ли офицери, та нямахме ли герои, та нямахме ли писатели, поети, художници, та нямахме ли хора, които превземаха непревземаемата Одринска крепост, защото моите деди са я превземали. Та нямахме ли войводи, Имахме всичко, па и си го е написал. Последващите поколения са го писали, и днешните поколения искам да знаят. И пак казвам, ние трябва да създадем, да направим да построим и нам институт за народна памет, защото след нас трябва бъдните поколения Аз... да знаят. Благодаря ви, Отец Покровски. Може би това трябва да бъде нашето мото. И това е новото, което ви казахте. Идеята. Институт за народната памет. Институт за паметта, което трябва да съхрани онова, което си ни завещали дидите. Добрите дела, разбира се. И лошото, което сме преживели, трябва да се запази, за да не се повтаря, но добрите дела също трябва да бъдат упоменати там и увековечени за пример. Уважаеми зрители, благодаря ви много, че бяхме, бяхме заедно. Да благодарим на отец Покровски, ще се видим и с него и друг път, а с вас ще се срещнем отново следващата неделя по това време, а до тогава останете с предаването на Национална телевизия СКАТ.